pointing Yeah, finger. exactly. Много внимаваме So we have to be able to control our картинките, images. които показваме, защото не можем да контролираме това как ще бъдат използвани. So the next picture shows you what happens is that we take the entire layer off and lay it next to her. Това, което ви показва следващата снимка, е какво ще се случи, ако махнем всичката подкожна целият този слой и го сложим до нея. It's a remarkable image. Whenever I do this as a first time, Gil did this last year, well Gil and I did this last year. We go to facilities and anatomy departments around the world and we do this. People who've been in the business for 30 years have never seen this. И всъщност е забележително как когато ние с Гил отиваме в някои учреждения и правим това нещо, хора, които са били около 30 години в този бизнес, никога не са виждали нещо подобно. Okay. So it comes off in one complete layer. Излиза като един цял слой. It's the layer of our shape, it's the layer of our humanity, it's the layer that we touch. Това е слоя на нашата форма, на нашата човечност, това е слоя, който ние докосваме. If I come and I give somebody a hug, I don't hug their muscles or their bones, I hug the shape, I hug the shape of the person, the feel of the person is in this layer. Когато прегръщам някой, аз не прегръщам мускулите им, аз усещам формата на този слой. You can see that on the layer on the left, obviously it's a woman, you can see the genitals there, but pretty much if I covered the genitals up, you wouldn't be able to tell whether it's a male or a female. Разбира се, на картинката отляво виждате, че жена заради гениталите, но ако покрие гениталите, няма да може да разберете дали мъж или е жена. But you can still see the layer on the right is the layer that belongs to a woman. The shape of the woman is still there. Но отдясно може да видите, че лесно може да познаете, че този слой е принадлежал на жена. So Gil calls this the wedding dress. Гил го нарича това сватбената роба. It's nice, huh? Готино, а? The wedding dress. This is who we are. This is, we're not muscles and bones. This muscles and bones and viscera and doesn't define us. It's this layer that defines us. Всъщност костите и мускулите и коремните органи не ни определят. Този слой е този, който ни определя. Whenever we touch anybody, we never ever touch muscle or bone. Ever. Когато докосваме някой, никога не докосваме мускули или кости. We access these structures through the skin and this superficial layer. Достигаме до тези структури през кожата и този повърхностен слой. Any questions about that? Има ли въпроси по това? Yes, sir. Да. This is day 2. Въпросът беше колко време ви отне за да премахнете това. Това е на втория ден. So we'll have this done so we've got a 6-day intensive and we'll get this off in a day and a half. Всъщност курс е 6 дни интензивен курс. Това е около ден и половина, аз мога да се прави за един ден. But the skins come off first in pretty much one unit, one big coat. Но кожата преди това е слезена като едно цяло, като едно... There is a certain, shall I say, a certain knack to it, and not all bodies are suitable to do it. She was perfect for it. Има цака за това нещо и не всички тела са подходящи. Тя беше много подходяща за това нещо. You want them just enough superficial fascia, not too much, and not too little, because it tears and pulls. Трябва да има правилното количество повърхностна фасция, не прекалено много и да не е прекалено малко, защото почва да се накъсва. But even on smaller bodies, you'll get the upper chest will come off. It's very cool to do. Но при много тънки хора, горната част на гръдния кош се маха много добре. Okay. So fascia and muscle. So we talk about muscle, we all learn our muscles when we're doing our anatomy, but actually muscle has no integrity without fascia. Доста сме учили за мускулите, но всъщност мускулите нямат цялостност без фасия. So muscle relies entirely for its integrity
on the fascia that surrounds it. I'll say it again. Muscle relies entirely for its integrity on the fascia that surrounds it. Мускулите са зависими напълно от фасцията за тяхната цялост. Muscle is not connective tissue. Мускулите не са съединителна тъкан. The only reason that muscle connects to anything is because of its fascial component. Единствената причина мускулите да се свързват с нещо е поради фасциалния компонент. So muscle is localized and fascia is body-wide. Мускулите са локализирани, а фасцията е по цялото тяло. All fascia is connective tissue, Всичката фасция е съединителна тъкан, but not all connective tissue is fascia. но не всичката съединителна тъкан е фасция. So our anatomy studies tend to focus on muscles and bones and the viscera. Изучаването на анатомията се фокусира върху мускулите, костите и коремните органи. And yet fascia and collagen fibers encompass all the systems of the body and hold it together. А всъщност фасцията обгражда всички системи на тялото и ги задържа заедно. So we talk about the musculoskeletal system. Ако говорим за мускулно-скелетната система, But anywhere in the skeleton there is no horizontal plane, there's no horizontal space that you could put load on, но всъщност direct load. в цялото тяло няма хоризонтална равнина, върху която да може да поставите това. If you try to load horizontally onto any bit of any bone, you dislocate the joint that it was on. Ако се опитате да приложите хоризонтален натиск върху някоя част от тялото, просто ще извадите костта. Ще го отсирате. Yeah. So when I dissect, I'm not looking for the beginning and end of something like we've done for 150 years. Всъщност аз, когато правя дисекции, не търся началото и края на нещо, както сме правили последните 150 години. I'm looking for the individual pattern that each cadaver shows me. Търся индивидуалния модел, който всяко тяло ми показва. And then the common things that we see in all of them. И общите неща, които виждаме измежду всички тях. So fascia responds to slow action. Фасцията отговаря на бавно действие. It doesn't respond to deep, hard or fast action. Тя не отговаря на дълбоко, бързо или твърдо въздействие. So if you do a deep stretch, Например, ако правите едно дълбоко разтягане, you potentially shorten your fascial connections. вероятно скъсявате фасциалните връзки. So if you think about a telephone cable that you stretch, Ако си представите един кабел на телефон, който разтягате и разтягате, and then let go, it coils back and shortens. и когато го пуснете, той се връща обратно и се навива. If you just keep stretching it and holding it, and then let go, it becomes all floppy and long. Ако обаче продължавате да го разтягате продължително време и после го пуснете, той става хладен. So it responds to regular movement to within a controlled extended range. Тоест, тя отговаря на контролирано движение през някакъв определен време. Anything else is pain. So once you get into a deep stretch, that's a pain signal. Всичко останало е болка, когато направите такова дълбоко разтягане, тогава получавате болкови сигнал. Fascia will release over a period of 7 days sometimes, 7 to 10 days. It will carry on unwinding and unwinding and opening, unwinding and opening. Фасцията понякога се освобождава през период от 7 до 10 дни, просто се развива. In some areas it will lengthen, in some areas it will shorten to create stability if it's treated in the right way. На някои места тя ще се удължи, а на някои места ще се скъси, ако е третирана правилно, за да създаде стабилност. Okay. Good. So, let's have a look at the deep fascia, some of the sexy stuff. Нека да разгледаме дълбоката фасция, малко от готините неща. Sexy stuff that everybody's talking about. Remember, there is no deep fascia that you can access without going through the superficial stuff.
Запомнете, че няма дълбока фасция, която може да достигнете без да преминете през повърхностната фасция. And if you just dig through it, you're wasting your time. И ако просто дълбаете през нея, просто си губите времето. I'm doing a workshop on Tuesday evening on what I would call fascial palpation. В вторник вечер ще направим една работилница за това, което аз наричам фасциална палпация. And I'll show you how to access some of this stuff if you're coming along for it. И ако дойдеш, ще ви покажа как да достигнете до част от тези неща. So as mentioned, it covers every cell and organ. It's part of what's called a 10-secretary structure. Обвива всяка клетка и орган. Това е част от така наречената тенсигрална структура. So it's not stuff that's loaded on top of another, it's stuff that's held in a tensional liquid space. Това не са неща, които просто са наредени едно върху друго, те са закрепени в една течна опълната среда. And it's also a communicating system as well, communicating network. Това също така е една комуникативна мрежа. So if this bit of my vastus lateralis, which we talked about earlier, is connected up through, I don't know, let's say my multifidus at the back, which it's fairly straightforwardly is. Ако, например, кажем, че тази част от моя вастус латералис е свързана с мултифидеите на гърба ми, както на практика се случва, that communicating function is already there. It's already held in tension. Тази комуникативна роля вече е там, тя вече е под напрежение. Yes. Да.